Здравейте! Все още се намираме в периода на зодия Риби и това е темата ни днес. Рибите са воден, женски и променлив знак. Управляват го планетите Нептун и Юпитер, Меркурий е в заточение, а Венера екзалтира в този зодиакален знак. Като водни, рибите са изключително чувствителни и възприемчиви към всичко външно. Това ги прави способни от една страна да забелязват нещата, което е голямо богатство, но от друга има риск да бъдат повлияни или да се поддадат на манипулации от външни фактори. Променливото качество им дава способността да се откъсват по-лесно от нещата в сравнение с другите два водни знака – Рак и особено Скорпион. Като последен от 12-те зодиакални знака, рибите имат много силна връзка с духовния свят. Изобразяват се като две риби и идеята е, че едната от тях е на небето, а другата на земята и те са свързани помежду си. Оттам идва и силната им интуиция. Рибите имат изразен интерес и отношение към невидимото. Много са силни като лечители и то най-вече в емоционалната сфера, което се дължи на умението им да се разтварят и да усещат чувствата на другите. Състраданието, добротата и милосърдието са качества присъщи на рибите и тъй като това са духовни качества, те са способни чрез тях да лекуват душите на хората. Рибите носят разбирането за нещата на най-дълбоко интуитивно ниво. Техният знак ни учи на приемане и осъзнаване на единството на всичко в света. Хора с силно поставен Нептун в хороскопа си или с по-активен 12-ти дом носят същите качества. Рибите като че ли не са съвсем от този свят. Носят в себе си вълшебство и вдъхновение. Освен в лечението са изключително силни и в изкуството, тъй като връзката с невидимото им дава богато въображение. Какво да правят обаче с това въображение? Ако не се насочи да бъде проявено градивно, например в изкуство, рибите могат да си сложат розови очила или, както често се случва, да се разочароват от живота и да си измислят по-добър свят, където да избягат от реалността. Това обаче е проблем и той трябва да се разрешава съзнателно, защото иначе са възможни тайни, самозаблуди и илюзии, които да доведат до психически проблеми. И какво е решението? Повтарям още веднъж. Дори да не работят нещата, които изброих за рибите, хората с активен Нептун и 12-ти дом е задължително да се занимават с изкуство и духовни практики, както и да внасят творчество във всичко, което правят, за да бъдат спокойни и удовлетворени в живота си. Да помагат на другите и да дават е присъщо за тях, затова и техни управители са именно Юпитер и Нептун. За рибите често е трудно да се фокусират, разсеяни са, а приспособяването и адаптацията в земния свят не са най-силните им качества. Те изпитват трудности там. Именно за това е необходимо да знаят сферите, в които са силни и да положат всички усилия да ги проявят, да им придадат форма. На Земята е необходимо способностите и талантите да се въплъщават в материална форма. И така връзката между двете риби, тази от духа и тази на земята, да не се разрушава, а да се изрази. Това ще донесе на рибите усещането за цялостност, покой и че са на мястото си. И още нещо важно, което трябва да знаят рибите, колкото по-чувствителен е човека, толкова повече време му е необходимо да остава сам със себе си, да се събира и центрира, така че за тях е важно редовно да се уединяват. Рибите ни учат да виждаме нещата по най-добрия начин, по който биха могли да бъдат, както се казва, както Господ ги вижда. Да видим съвършенството, източника и потенциала във всичко и да му дадем шанс, но също така тук стои и задачата да не се залъгваме, че този потенциал е реализиран, а трезво да се научим да преценяваме колко и докъде е реализиран като факт, да насърчаваме проявлението му, но и да сме наясно, че има още път да се извърви. И да подходим към всичко това не с разочарование, а с вяра, приемане и разбиране. Рибите ни учат на безусловна любов. Всъщност, ако е условна, това не е любов, а самият път към постигането й ни развива повече от всичко друго, помага ни да бъдем по-добри и да се приближаваме все повече и повече към най-добрата версия на самите себе си.